концесията на картинг пистата е до април месец 2022 година. Колегите, които са точни платци и изпълняват концесията си към община Пловдив, искат същата концесия да бъде удължена с 6 години и 8 месеца. Единственото нещо, което вътре има точка или казус, по-точно в самата концесия, концесионния договор, който ако община Пловдив прекрати преждевременно концесията, тя е задължена да плати неустойки на съдържателя на концесията или по-точно на фирмата, която държи картинг пистата. И основният ми мотив беше, че след 22 година, още 6 години и 8 месеца, близо 7 години, картинг пистата трябва да бъде използвана от хората, които и досега я стопанисват. Виждате колко средства се изразходват по футболните стадиони на Локомотив и на Ботев. Колко милиони. И двата клуба искат стадионите да са приведени в вид такъв, който да отговаря на изискванията на УЕФА и ФИФА или по-точно в 4-та категория. А самите изисквания на 4-та категория е спрямо капацитета на стадионите да има процент от паркоместата. И аз сами виждате какъв е и подхода към стадион Локомотив. Моят мотив беше такъв, че ако да се вкара споразумение между община Пловдив и концесионера, да се вкара едно предложение, че ако се наложи, казвам ако се наложи, концесията да бъде прекратена, без община Пловдив да дължи някакви неустойки към собствениците на картинг писта. Това беше мотива ни, който е. Не, че няма да се използва като картинг писта, напротив, и на следващата сесия това предложението ще се приеме, но искахме просто да се вкара една такава клауза, че общината няма да е длъжника на по-точно на концесионера. Мотива ни е, че Локомотив иска да има 4-та категория спрямо изискванията на УЕФА и ще е необходим такъв паркинг за самите посетители на стадиона. Във връзка с опасенията на господин Узунов и в негова помощ сме подготвили и ще ви представим други, освен предвидените вътре места, ако са недостатъчни, ще ви представим други възможности, които много по-лесно и без да се разрушава нищо има около стадиона. Спортни хора не биха имали по никакъв начин претенции за разрушаването на спортен обект, за построяването на паркинг. Ние сме си внесли по стандартния ред искането за удължаване и просто чакахме това да се случи. Дължим го на всички, още повече много хора и деца от Пловдив и страната живеят с това, което случва на картинг пистата, така че тя е до някъде и втори живот.